Сега каква къщичка е направо. Много добре. Ето това са нашите комшии. Биха могли да станат и ваши. Сега ще се спуснем надолу и ще ви покажа какви хубави къщи има. И пак запомнете, само на 10 минути от плажа в обзор. 10 минути до морето. 10 минути, спокойствие, тишина. В полите на Стара планина. Няма шум, няма глъч. Тишина и спокойствие. Така. Съжаление не е разделен с ограда, просто не са обозначени границите. Но ето е горичката в дъното. Не първия, а втория парцел. Значи те са някъде по декар, декар и малко. Моят парцел е декар 78 квадратни метра и би трябвало да се пада така, както преценявам на око. Ето този. Ето е участък. Кое се оказа? И според мен ето този участък. Ето това тук цялото. Ако си представим, значи гората, ето виж както е скицата. Така. Ето е скицата. Шече. Може ли ми хванеш само за малко? Ето е скицата. Ето го първия. 1-1, това е 2-1. 1-1, а това е 2-1. Да, средно. Така, това е на нашето приятелче. А този средния декар. Декар 78 квадратни метра. Така. И ето, ако това е гората тук. Ето вижте там в дъното гората, където е. Така, втория парцел. Представи си, те са под декар. Да. Значи е така идват. Да. Виждаш, Да. ето така. Не, първия, втория. Да. Ето. Декар. Това е тук точно. Да, ето това тук. Горичката и така. Окей, пауза. Спускаме се надолу. И сега ще засечем за колко време ще стигнем до плажа. Така, ето спускайки се надолу по пътя, виждаме от нашата страна, от която е местото отляво. И китни, бели, чисти, спретнати къщички. И не само отляво, а и отдясно. Ето. Къщичка за чудо и приказ. Тук е някакво устройство. Къщичка. Прекрасно съчетание между селски туризъм и плаж. Само 10 минути не забравяйте ви делят от плажа в обзор. Разбира се, точно този черен път не го взимайте с такава скорост, за да бързате да стигнете за 10 минути до плажа. Но... Пауза. Снимаме селото! Снимаме селото! Добре. Че имаме едно парцелче горе, трябва да го продадеме. Така ли? И така в модерни времена се правят малки клипчета, такива да се снимат. Добре. Само дето път е малко лош. За гумите не е добър. Все пак не е много лошо. За любителите на Конеспо. селската фауна, да, и флора, ето, такива екзотични растения, животни. Това не е какво и да е, а състезателен кон, може би, и неговите приятели, две кученца. Че нещо ми съм на фокус. Опа, excuse me. Айде, пауза. Голям идея. Защо не мога да спра? Но на това, на което също трябва да обърнем внимание, е
изобилстващият капинаж. Ето, може да направите сладко от капини. Толкова много капини дори няма и на Витоша. Ето, идват да ни посрещат. Кой е това, някакъв доги? Little doggy. What's up, yo? Кучо, кучо! Кучо! От такова видиш как да. Това са... Това е улична превъзходна. Но едно такова кученце може да ви пази имота перфектно. 100 кон, само не знам как ще се разминаме. Тук вече става малко страшно. Защото тук вече рискуваме бронята на колата, стъклото. Джони, нали, за момент ще трябва да изключа камерата, да не видите този кадър. Рискован. Внимателно. Не, то възпитано. Тук са възпитани конете, бе. Това да не е хубава къщичка от лево. Малко са прекалили с желязото. А може ли тук да излезем? Да излезем. Не дойдем, ще още къщички за снимане. Както решиш. Ама тук имаш хубав център. Добре, айде от тук ще минем. Снима в центъра. Така. Ще става. Ей, това е нашето село. Просто... Рек. Още сме на рек.